Това живот ли е, за да живееш тук добре? Трябва въобще да е бе. Главата в турбата, сещаш ли се е как да не съдбата на всяко едно махленско дете? Бе, това живот ли е, за да живееш тук добре? Трябва въобще да е бе. Главата в турбата, сещаш ли се е как да не съдбата на всяко едно махленско дете? Той дето управлява, само обещава, а не дава. До кога ще бачкаме за слава? Така не става. Никой не иска тук да остава и правата си да защитава. Народа не възстава, още по-голям глад се очертава в тая шибана държава. Трябва да сменим парламентарната брава. Как ли? Нямам представа. Те тука всички спът, претръпнали да ги ебат. Пасивни отстрани стоят, чиниите празни, няма какво да ядат. Виж ги вее, тия са подиграват. Не стига, че бачкаш за песен ми и не ти ги дават. Че ще има превод, обещават, като шматката разиграват. И че е нормално ти внушават, тук от малки възпитават. То нормално е, работа с заплащане минимално. Пак нормално, ебът на анално. Няма проблем бе, то нормално. Накрая ще ядем въздух буквално. И дори да е банално, искам да бъкна максимално надълбоко. Не ми викай споко, тия на шибът жестоко. До кога е? До кога ще седим? Стотинките за хляб ще броим. Време е да се съюзим и да ги затрим. Новото БГ да построим, в парламента да ги обезпокоим. В една редица да ги наредим и да гърмим, и да гърмим, докато не остане нито един. Айде, няма ко да ги бавим. Ако чакаме, още ще забравим. С велицата да боравим, време е да се изправим. Айде, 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 с една шепа хора ли не може да се справим? БГ, това живот ли е? Това живот ли е? БГ, това живот ли е, за да живееш тук добре? Трябва въобще да е бе. Главата в турбата, сещаш ли се е как да не съдбата на всяко едно махленско дете? БГ, това живот ли е, за да живееш тук добре? Трябва въобще да е бе. Главата в турбата, сещаш ли се е как да не съдбата на всяко едно махленско дете? По-нормално бе, и се смейте, не дейте. Време е да проумейте положението, овладейте. Аре, полудейте, и с куршуми ги залейте. След това нормално живота си заживейте. Гейте ся, колко още да ви ги редя за тая смешна пародия. Подбрал съм точната мелодия, безработицата водия за ушите. До кога ще спите? До кога ще търпите? Като слушам новините и ме идва да се резна ушите. Аре, до кога ще седите? И стотинки по стотинки ще броите, тока да си платите. Аре, кредитите си няма как да изплатите, освен с главите в турбите на децата си, дете и съчурите. Аре, няма ко да губите. Станете и в ръце се вземете, няма ко да губите. БГ, това живот ли е, за да живееш тук добре? Трябва въобще да е бе. Главата в турбата, сещаш ли се е как да не съдбата на всяко едно махленско дете? БГ, това живот ли е, за да живееш тук добре? Трябва въобще да е бе. Главата в турбата, сещаш ли се е как да не съдбата на всяко едно махленско дете? Мазохисти, не се смейте, не е смешно. Трагично е направо, претръпнали си да възшиват. Трябва да ревем, не да се смеем.